To вече ме буди. Аз ще се напръсна. Искам да ми да хапе просто. Само някакъй чуже. Неги! Гледай, и как се легнава върху него. И така прави коси беки. Коси беки отдолу, кос отгоре. Какво гадна мъртва? Нещо подобно правя само зато беки и се опитва да ръсва с коса в това време и ермани. Колко го мързи. О, Нина! Искам да ме захапе. Ме ми мрази. Ще те дразни, аз ще те дразни, аз да хапи. Вие да се чеше. Не ме хапе. Ям да гледам. Момент. Какво? Не. Аз взимам още малко тук, аз така лен, че 5:30 трябва да се разбира. Защо? Не знам, майка ми да ми се обързва. Искате да се знам пред Бог. Това ли е любимият сестър, който става разкъса? Да. Аз първо никъде трябва да го разкъсва. Още ли скъсам, ма? Да, не съм го слушала. Къде е си? Мама зала. Те тръгнава. Къде? Не знам се. Къде отида? Да отида. Ей, не да ви сей. Тя се чува да Ще дъж. Деме! Къде? Къде се разделата? Дръжя! Дръжя! Гледай, оти новото на влаки! Давал тебе, е така, му е капала опашката, е така, върви по него! Той скача, тя скача по него! Върфа опашка. Зози. Сей, тела тука. Да? Сей. Колко пъти съм вземка? Нали да това плюс мет? Накъде? Тези топло. Мама, събера неговите риба. Той ми се тяпа утра. Той ми се тяпа който се държи. Не, пъти се боди. Той му него вдохне. Не трябва буба. Остава буба. Оляния е странното им. О, не. Буба! Какво е името? Не, буба, буба! Буби! Ела, буба! Без този. Тя се обича И един гарбан. Къде е Мури? И какво? Ми... Мури къде е? Мури! Защо не спави? Я знам да там дека. Ти си мърка. Къде бум? Да, това ще ми Защото тайка се спусна всичките на нея. Не знам, там е някъде. Ей го е! Тя вижда, че тия са по-малки от тази ела. Дими, защо не ела? Дими, Мури се харесва. Мури, ела да видиш на черно куче. Единствено с черно куче. Ето колко Единствено бил картата. Да, единствено с черно куче. Какво? Тя е на черно куче. Какво различава се единствено с черно куче? Не! Ой! Това прави Мури. Колко къде пръхна пак? Да. Ница обаче. Какво скача на пак? Мури! Там трябва да се души. Това е дебелата. О, Старитна. някой деца ще не видя. 6 ли беше или беше? Буба из Рамзана се... Буба 6 ли? Дека брай. Вите. Вече продължаваме както му. Да, знам няколко опции. Дека, Зои. армия. Един гарбан. Имаме скучка армия, която ни нападна да му мислиш. Да, един гарбан. Бубанан, веднъж едно момче го захапа, защото точно. И се базикаше тя на ядка влезе да ударя. И он не сега има страх от буба. Да, сега е страх от буба. При нас ако някой куче захапа, някой така се го умори на другия ден. Да, не знам, Мури беше хапал. Буба,
И може да мене как наши порталска. Телефон всички харесват, всички хараня. То всички. Брат, никой не хареса кучето. Мама каза, докато не се причили. Да, се причили. Тук и това ще има хора. Това малко, да има много. Тези мрамки. Буба всички обичат. Ами да, по принцип е наша, ама те си я присвоих всичките. Един член през много има една добра приятел, има такъв кавалер контакт. Тя ги храни и се изгледа, тя се изгледа отдавна. И тя само ги храни и се връща. Тя не иска да разбира. Тя им дава яд. Не иска да се връща към нещо, има ключе и... Само те сланка на се тръгва. А нашето ходно. Доклад, че един път, като трябва да ходи някъде и ме жена да взема храна за деня, раздам. И аз специално аз като опънах и храна падна на земята, защото съм супер бокса, тя ми даде, докато беше предвата на майка. Тя беше Ако беше тежко, аз съм даде много след, защото ме сила по моите. Едно време да се хеска, те бях го шинал ден. Буба! Това не е било тежко, абе, сигурно. Тя писа беше мила. Май са вашите. Да. Познаваме на Буба. Да. А тя Буба да тя ги гони. Аз беше гонила един гарван. Буба. Пак нещо така е напален. Гледай се. Всеки отдява. Те си става ли си друг път? А? Абе стига им приказва, бе, знам тук ми. Бърбори нещо. Мори. Гледай! Мурда. Вече само го повдигат, но бъде го отдава и го повдига. Я се белят. Го пипа. Вижте! Мори. Мори. Ела, Мори. Ей, Мурда. Айде пробваме. Я да пробвам с тая. Я да пробвам с чей. Има малко. За кое бе? Оставете Коко, си иска да си играе с нея. Коко! Видя така прави, ще така прави. И Мори така прави. И тя така прави, ама не. Коко са аз. Ей, Коко. Ама некои да са малишени. Коко. Вече. Neki мангали беха, едно като беше завили. То беше в пикочи във вода. Не, в ръката шей. Те иска да си играят. Не, че е страх, просто сега не лай. Ей! Директор ми се не здрави! Да, направо. Как се гледам колко я боли. Та опашка кековата. Ода Генти тук ли живее? Не. Генти? Дошъл да съм чуйко. Они! Они! Как зъби? Да отиват насам. Капе я по задника! Гледай! Ще бие след малко. Как се бига ти зъби? Как се бига? Теки нас как е хапе и тя се прави да се Къде е хапето? За кълката! Това се пита да се прави да се как само я ръка. Ама те не се здравят ли? Не съм сигурна. Дръжи, Беки. Здраве! Сега е месено. Месене. Колко да ме трябва? Само е да мълчи. Ма тя Коко е по-голяма и затова. Е, па именно и тя си мисли за по-голяма. Коко, села тука.
Кой те ритна в окото, бе? Не знам. А. Те дори може да не бъде това. Ето го. Буба. На дай тъкат ли ги? На нея. Брека, брека. Той изхвърля на всяка. Тази ги Яна игра. Яна. Беки, кога? Това е тази пътка на Тима. Буба ти обича. Защото баща ми е докар. Чей.